Уважаеми зрители, пренасям ви където и да се намирате на стадиона в курортен комплекс Албена. Това е стадион номер едно, основният стадион в курортния комплекс. След малко ще започне тук футболната среща между отборите аматьори, подчертавам аматьори, на България и Беларус. Дълбоко долу може би виждате беларуския отбор с червени екипи, които загряват, но по-важни са нашите момчета. Това са аматьори, които участват в този престижен европейски турнир. Става дума за UEFA Cup of Regions. Това означава Купа на регионите. Направен е този аматьорски турнир с цел да се даде възможност за европейско участие и представяне дори на аматьорски футболни отбори. Наричаме ги отборите на България и Беларус, но те си имат имена, защото всеки един отбор се е преборил в страната си да стигне до това ниво, така че на клубно ниво е играл, за да се класира и да представя страната ни. За да бъда точен, ще кажа, че Арагон от Испания участва на този турнир в Варна. Ива Гсевич Дус, това е отбора на Беларус, с който ще играем днес. Нашият отбор е с името Юг-Запад България. И Анени Ной от Молдова. Това са четирите отбора, които участват в тази група. Виждате, нашите момчета загряват в момента за старта на шампионата, който ще се проведе в Албена. А между другото, почитателите на футбола могат да бъдат щастливи, защото последният матч на българите срещу Испания ще бъде в град Варна на стадиона на Спартак. Иначе българската формация тук е в състава Кристиан Милушев, Костадин Котев. Това са хората, които са записани при вратарите. Кристиан Николов, Мартин Костадинов, Стоян Митев, Донислав Бозев, Божидар Йотов, Емо Трендафилов, Иван Алексиев и Виктор Ергин. Това пък са момчетата, които са играят в полузащитната и защитната линия. Сред атакуващите футболисти Петър Принджев, Николай Георгиев, Калоян Тодоров, Георги Росиков и Роман Родопски, и Добрин Петров, Василий Милванович и Марио Евтимов, чистокръвните нападатели в българския тим, който се води от легендарния ни футболен специалист Емо Велев. Емо Велев е тук с част от делегатите, ръководството и организаторите на турнира. Го видях да разговаря, но тук има него помощник, който води тренировките. Този турнир, още веднъж подчертавам, дава възможност на аматьорски отбори да се представят на едно добро европейско ниво и да пробиват напред. Естествено, това са предквалификации, предварителни квалификации. Ако успееш да спечелиш групата си, отиваш сред най-добрите отбори в така наречения междинен кръг. Регламентът е доста сложен, няма да ви занимавам с него. Той е публикуван на сайта на UEFA, но ние участваме общо взето, за да разберете в битка за класиране в междинния квалификационен кръг на този турнир, който пък ще излъчи и финалистите в Region Cup UEFA. Един много интересен формат. С огромно удоволствие очаквам старта на този двобой, за да видя какво ниво ще предложат двата отбора.